Уважаеми колеги, уважаеми български граждани! Неслучайно се обръщах към българските граждани, защото считам, че един народен представител трябва да излиза с лицето си пред българските граждани и да бъде честен с тях, най-малкото или най-основното, защото те са го пратили тук. Трябва да казваме истината, независимо каква политическа цена ще платим от казването на тази истина, и аз изповядвам това веро. Току-що депозирах в Деловодството на Народното събрание декларация за отказ от имунитета ми като народен представител. Признавам си, че никога не съм вярвал, че ще ми се наложи да правя нещо подобно, най-малкото защото през целия ми съзнателен живот и през работата ми като адвокат, министър и народен представител винаги съм се борил и съм търсил спазването на закона и търсенето на правилата. В тази връзка бях твърдо решен, още в момента, в който главният прокурор поиска моя имунитет, аз веднага да го дам. Моите колеги от Демократична България и от Продължаваме промяната се опитаха да ме разубедят на две наши събирания да направя това, защото те считат, че това действие на главния прокурор Иван Гешев е опит за шантаж и политически натиск спрямо един народен представител, който не се притеснява да казва това, което иска. Но аз реших да дам пример как един обикновен народен представител може да даде сила на правосъдието. Защото никой не може да бъде над закона, уважаеми колеги, нито народен представител, нито министър, нито главен прокурор. За разлика от мен, който не се притеснявам и наистина няма от какво да се притеснявам, господин Гешев вече години наред отказва да се съобрази с волята и на българския народ, и на народните представители, и на европейските ни партньори да се създаде механизъм за неговото разследване. Той възприема това като лична вендета спрямо него и по всякакъв начин се опитва да се противопостави на това ние да търсим реален механизъм, за да разберем дали този главен прокурор в своите действия понякога или някога е извършил закононарушения. След като се запознах с всички документи, които ми бяха предоставени от прокуратурата, господин председателя ми ги даде, аз съм напълно убеден, че това е един фарс. Целта на този фарс е аз да бъда унищожен, да ме пречупи, но това няма да отклони моя път, пътят към променена и наистина по-силна България. За повечето от вас, които следят отблизо политическия процес, вероятно могат да си дадат някакъв отговор на това, защо се случва всичко това с мен. Но за тези, които не го следят отблизо, ще ви кажа, че Иван Гешев и придворните му от бившата специализирана прокуратура, сега част от Софийска градска прокуратура и не сам, са истинските защитници на мафията в България. И това трябва да го заявим пред цялото общество. Мафията, която за съжаление последните 15 години си имаше държава, тя си има сега и главен прокурор. И наша основна цел е ние да направим така, че този главен прокурор наистина да бъде главен прокурор. Единственият начин това да се случи е да бъде отстранен Иван Гешев. Някой от вас ще попитат защо точно мен, с какво един обикновен народен представител би бил така интересен за Иван Гешев, и аз ще ви отговоря. Точно на мен, защото аз никога не си мълча и не ме е страх да казвам истината. Следвам това, което вярвам и че е правилно, а не чужди заповеди. Вече пето Народно събрание, колеги, аз съм един от основните опоненти на недосегаемия ни главен прокурор и се борих както за отнемане на бюрото му за защита, така и за закриване на специализираната му прокуратура, така и за изграждането на механизма за неговото разследване. От тези, които бяхме тук в 45-то Народно събрание, колеги, след протестите останахме твърде малко хора. По една или друга причина политическия живот в страната извади някой от тях от Народното събрание и те не могат да водят тази война така ефективно, както от залата на Народно събрание. По време на изслушването в 46-то Народно събрание Иван Гешев имаше странна ситуация, в която народните представители ги беше страх да му зададат въпрос. Мене ме беше страх. Питах го защо и какво се случва с битите младежи под колоните на партийния дом. Питах го защо има ниска ефективност на специализираното правосъдие. Той или отказваше да ми отговори, или се оправдаваше с това, че той е административен ръководител. И в същото време, уважаеми колеги, той си пише с Пиер Севи Бойко, докато Александър Николов и госпожа Ангелкова шиканираха процеса по закриване на Бюрото за защита и преместването му в Министерство на правосъдието. Аз бях един от първите, които публикуваха тази снимка. В 48-то Народно събрание се наложи, уважаеми колеги, да обяснявам на нашия главен прокурор
че има разлика между илюзия и алюзия, че това са две различни думи и че имат различен смисъл. В качеството ми на министър в малкото Министерство на младежта и спорта в рамките на 8 месеца аз показах на българските граждани, че последните 12 години България е управлявана наистина от организирана престъпна група, която целенасочено унищожавала както имотите на Министерство на спорта, така и източвала и активите на български спортен тотализатор. Повярвайте им, един обикновен министър на спорта може до толкова да засегне интересите на задкулисието, че то наистина да иска да го унищожи.